българските семейства да отглеждат трето дете и да се работи за привличането в страната ни на българите от диаспората ни в чужбина. Това са част от мерките за преодоляване на демографската криза, обявени днес от вицепремиер Валери Симеонов на дискусия в Софийския университет. Според учените, по-вероятно е кризата да се реши по втория път, чрез привличане на българите от чужбина и стопиране на процеса изтичане на мозъци. Още от Иляна Димитрова. Всяка година българите намаляват с над 42 000 души. Данните изнесоха учените от Софийския университет. Ако държавата иска да промени това, каза вицепремиерът Валери Симеонов. Това е кучешка за къщичка. Първите мерки според него вече дори е запечатана. за инвитро процедури. Има много кокали. Има динамит, ама бедейска съм го сложил. Ето този зомби през човек ми уби кучето. И това зомби през маниче. И така нататък, това, което даде възможност на българското семейство да поема допълнителна тежест, напротив, да бъде насърчаван. Тъй като броят на семействата с 3 деца е много малък, Симеонов смята, че мярката ще срещне разбиране от правителството и ще залегне в стратегическата програма за управление. Предвиждат се и безлихвени жилищни кредити за младите семейства. Според учените обаче, увеличаването на раждаемостта е труден процес и по-скоро демографските проблеми ще се решат, като привлечем българите от чужбина. Това е реален ресурсен резерв. Розовия диван в кулата на титаните, телевизорът, масата. 3,5 милиона души от историческата ни диаспора са в Македония, Западната покрайнина, Украйна, Молдова. Асансьорът. И излизам тук отгоре. Има дупка, за да мога да си карвам кучето на горния етаж с клишка. Стаята на Риван. Стаята на Старфа. Трябва да се използва и потенциала на още 3,5 кухнята. милиона българи, така наречените нови имигранти, които са по целия свят. Като част от това ще се стимулират студентите ни в България и чужбина. Зверчето, Робин, Кибор. Ще видим, това е първо от... е профилактика на здравето на възрастните хора, която да осигури удължаване на живота. Така и стаята на зверчето. С шум. Има стратегия за преодоляване на демографската криза от 2012, но тъй като не дава добри резултати, ще бъде коригирана, като вече се търси съдействието на БАН и Софийския университет. Още новини, анализи и видеа на News БНТ БГ. Първа публична реч на Доналд Тръмп в Европа и негово участие във форума Три морета на страните от източна и централна Европа, на които България беше представена от президента Румен Радев. Всичко това се случи днес във Варшава. Тръмп говори за бъдещето на Европа и обеща да спаси източно и централно европейските страни от зависимостта им от един доставчик на газ. В Варшава са специалните ни пратеници Александър Марков и Илия Иванов. Имам и бент. Вчера си го построих. Тук се спи. Тук е наваляла водата. Американският президент беше ясен в няколко отношения. Първо, Съединените щати подкрепят Полша и оценяват нейния принос в общия бюджет на НАТО да стигне 2% от брутния си вътрешен продукт по отношение на отбраната. Доналд Тръмп даде ясно да се разбере, че Америка е готова да доставя втечнен природен газ не само на полската страна. Отивам на плажът, отивам на плажът. Аз отивам на плажът, отивам на плажът. Да се осигури диверсификация на енергийните източници за тези страни. Американският президент беше категоричен по отношение на Русия, заявявайки, че Америка и Полша работят съвместно. Това е къщата ми, само че е супер охранявана и не мога да вляза, защото през нощта се заключва. Ето така. Имам и електрошок. Включен в контакт да се зарежда. Такава дилема нямаше на форум. Това, че сме необходимо се наказва членове на НАТО, на
Това ми е основната къща. Всичко е автоматично. Аз нищо не правя. Тя сама си прави всичко. През нощта печката ми гори сега така, лампите са светени. Това са климатиците. Има и баня, като стъпя на подложката. По отношение на енергетиката, американският президент поздрави България и Гърция за изграждането Течва вода. на конекторната газова връзка между двете страни, както инициативата за Това е пак печката, ама като легна и на сутринта печката се променя в проста стена. Лампите угасват, включва се дневното осветление. Тук ние